Закупуването на новата рентгенова апаратура за диагностично-консултативен център 1 се налага, тъй като в лечебното заведение функционира стара уредба, която не е в добро експлоатационно състояние. Като от известно време същия дава чести дефекти, като в последния случай има възникнала сериозна повреда и се е наложило спиране на работата на рентгеновата уредба за значителен период от време. Проблемите са свързани освен с възрастта на апарата, така и с завишеното натоварване във връзка с усложнената епидемична обстановка. И в писмото си управителят на ДКЦ Разград моли да бъде разгледан въпроса за възможност за финансиране на лечебното заведение за закупуване на нов рентгенов апарат. Структурата по образна диагностика генерира около 25% от приходите на ДКЦ 1 и е жизненно важна за функционирането на дружеството. Освен това, с новата апаратура ще се подобри качеството на обслужване в поликлиниката. С писмо на Министерството на финансите към община Разград са отпуснати допълнителни целеви средства в изпълнение на постановление на Министерски съвет 326 от 2021 година, в което са изплатени разходи за изпълнение на мерки, свързани с COVID-19, както и за субсидиране на пътнически превози в размер на над 560 000 лева. Част от тези средства могат да се закупуват да се използват за закупуване на изисканият от управителя медицинска апаратура. Докладната записка за отпускане на финансови средства в размер до 160 000 лева за закупуване на нова стационарна рентгенова уредба бе одобрена с 27 гласа за.